кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Два медала в Петрич от държавният шампионат по кудо, който се проведе в град Харманли. Състезателите на спортен клуб Годо, Георги Атанасов в юноши младша възраст и Юлиан Димов при момчетата, спечелиха съответно златен и бронзов медал на шампионата, в който са участвали стотици състезатели от клубове в страната. Разбира се, съм удовлетворен, тъй като състезанието беше с огромна конкуренция. Значи 200 състезатели имаше, може би и повече. От цялата държава. Това се върви държавен шампионат по кудо. Ние взехме участие с двама състезатели. Един на юноша младша Георги Атанасов и един при момчета Юлиан Димов. Като Георги Атанасов стана шампион на турнира с два впечатляващи нокаута. А Юлиан Димов стана трети. За Юли искам да кажа само, че той беше 31 кг, игра в категория до 40. Те не искаха да го допуснат до турнира, обаче направихме една декларация с родителите, че са съгласни да играят и успяхме да го вмъкнем. Това означава допълнително препятствие за състезатели, когато се излия срещу другото. 10 кг разлика не е малко. Това е огромна разлика. Запазих самообладание обаче нашите момчета и успяха да се наложат. Разбира се. Какво ви предстои, господин Христов? Сега на 27 отиваме на държавно първенство в Горна Малия по карате, така че само че с по-голям отбор този път, предполагам, ще постигнем и там някакви успехи. Надявам се всичко да мине по вода. От най-малките до най-големите на клуб Годо ще вземат участие там? Точно така, този турнир е пак за всички възрасти, ще вземем от най-малките до мъже. Мисля, че ще имам един на мъже. И двамата медалисти на клуб Годо Петрич от държавния шампионат по кудо имат натрупан вече добър опит от участие на първенства, което по думите на треньора Славей Христов е с огромно значение за преодоляване основно на психическото напрежение, защото кудо е комплексен спорт и е важно да се пази самообладание, допълни Славей Христов. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.